Начало. Къде се намираме? Намираме се в информационен център на Столична община, на Общинско управление туризъм, в подлеза на Софийския университет Свети Климент Охридски, което в момента го реновирахме в края на юли. И от август вече функционира този и още един център, който е читалната. Това са двата центъра на общината, на Столична община. И сега тук ще говорим за едно пано, което имате. Да, тук има една карта, която донесохме от закритото вече в Ларгото, на Сердика 2 беше информационен център. И там го донесохме, което проект е много добър, с покривите на отделни храмове на религиите, които са в София, в центъра на София. Сега ще кажа няколко неща за по-старите храмове. Примерно, това тук е Свети Георги Ротона, което виждаме. Тя е от 4 век. Намира се в самия център на античния град. Предполага се, че може би част от аула, на бани, или пък някаква обществена сграда, която е превърната при 4 век в християнска църква. Това, което е характерно за цялата история на архитектурата и превръщането й в Римската империя от 4 век нататък. Това е характерно от Рим. Започва тази практика с Сан Джовани Латерано, първата християнска църква в света и продължава по целия регион на Римската империя, обществени сгради да бъдат превърнати в религиозни храмове на християнството, в църкви. Тук тази църква вече, която е Света София, откъдето идва името на нашата столица, тя реално има един храм, който е от 4 век, основите 5 век, но тази, която виждаме е от 6 век, времето на Юстиниан I Велики. Тази на Константин Велики, Свети Георги, тази на Юстиниан I Велики. Естествено била доста изоставена през 19-20 век, тогава възстановявана, т.е. има част от нея как достига оригинала. Оттатък вече възстановявана през 20 век, но долу се намира един от некрополите на София, на Сердика, на античната Сердика. И някой каза, че е предполагаемо място, където се превеждал Сердикийски събор, но за мен това не е много вероятно, че тук, но такава теория има. От нататък давам на Иво да говори. Виждаме и доста други храмове. Това е джамията на София. Единствената джамия, която е запазена в града, въпреки че едно време е имало доста, но тази е запазена и е в самия център. Малко по-нагоре е храм Света Троица. Също един от запазените храмове, които е с интересна архитектура. Малко по-нагоре е Боянската църква. Голямо богатство за нашата държава. Не само за града, но и за държавата. С какво е известна тя? Защото е запазени едни предренесансови стенописи. Голямо изкуство и показващо идеята и новаторството на тогавашния творец. Тук е Свети Самочистници, един от първите храмове, който е посветен основно на български светци. Бил е известен като Черната джамия. Променен е през турското робство е бил джамия, а в последствие, вместо да бъде съборен, е решено да бъде превърнат в православен храм. Казахме за Ротонда Свети Георги, също нещо уникално и с стенописите си. Едно изкуство, което можем да видим е новаторско за времето си. Най-големият храм на София, Свети Александър Невски. Наистина храм паметник казваме, защото тогавашното общество почва да строи храма в благодарност на загиналите за освобождението на България. Тук е синагогата на София, също много интересен храм, един от малкото запазени в тази част на Балканите. Света Неделя, един от също много интересен храм, тъй като старото му име е Свети Крал, там е най-голямият атентат в нашата история и унищожен напълно храма. Взривяват се от комунистите, взривяват с цел да убият цар Борис. Атентат, който не успява, но нанася доста щети, както върху има доста загинали, а и унищожава напълно храма. Това е Света Петка. Над нея е Руската църква Свети Николай. По-нагоре е един сравнително нов храм, но това е катедралата на католическата общност в България Свети Йосиф. Един доста голям храм, хубав,
но на негово място е имал стар католически храм, който по време на комунизма е напълно унищожен. Свети Георги. Също една много живописна и красива църква, намираща се в центъра на София. Храмът на ордена на кармелитките в София. Това е Свети Кирил Методий. До Женския пазар. Да, съвсем близко до Женския пазар. Район, който в момента не е много популярен, но храмът е много хубав, стар храм, който си има традиции. И завършваме тук с една също сравнително нов храм, построен последните 15 години. Това е храмът на арменската общност в София. Това показва богатството, не само религиозното богатство на града ни, но и архитектурното. И свободата, която предлага нашата столица на хората, които живеят в нея. Богатство, както казахме, и на религия, и на архитектура, и аз вярвам, че може да бъде доста още обогатено, защото има още какво да се покаже. И това са... Посетете ги тези храмове, ще видите, че наистина какво да видите в тях. Искаш ли да се представиш? Казвам се Ивайло Коцев. А откъде имаш всичката тази информация за храмовете? Аз съм богослов и се интересувам и от туризъм. И винаги ми е било любопитно да посета и да видя местата, различните места, различните забележителности, които има един град. Чудесно, много благодаря.